Събуди се продължава. Студиото е Миролюба Банатова. Здравей отново. Въпреки, че се видяхме рано тази сутрин, казахме, че днес ще направим един успешен опит за летене в една история с много пластове. Наистина. Ти ще кажеш защо. Да, днешната история, въобще историята, с която реших да стартирам, е история за полет и за преодоляване на себе си всъщност. Момчето, за което ще разкажа, той е единственият инструктор по Wingsuit в България в момента действащ, което всъщност не е най-важното. Това, че той може да скача от самолет и да лети с костюм, не е единственият, който го може. Въпросът е пътя към това умение, мотивите, които те карат да преодоляваш страховете си, да минаваш граници, да продължаваш напред. Това е една история наистина за преодоляване на ограничения и колкото и банално да звучи, доказва, че няма невъзможни неща. И ако има нещо, което можем да променим със сигурност, това сме самите ние. Сега вече знам какво точно е привлякло вниманието ти към историята на Коко. Имам този отговор. Въпросът е, Мира, аз през цялото време, докато гледах това, което и нашите зрители ще видят сега, си задавах въпроса, кога човек е готов да направи това, което прави Коко? То не е задължително. Да го направи ли? Разбира се, че не е. Човек е готов да прави нещата, за които е готов. Въпросът е да не се спираме да правим нещата, които искаме. Да не се слагаме сами на себе си граници, защото, както и той казва, това ще си позволя да цитирам, проваляме се само тогава, когато спрем да опитваме. Това е всъщност нещо, което за мен е много важно като житейска философия, да не спирам и аз да опитвам, да търсим къде е всъщност точно границата. Не да я приемаме така за даденост, а да опираме. Да опираме, да търсим къде може пък да е по-далеч, отколкото си мислим. Ти каза за пътя, който този човек е изминал, освен, че той доказва, че е по-голям от гравитацията, както и всички останали летящи хора, неговия път наистина е много интересен. Той е имал здравословни проблеми. Нека да го вземе това на публиката да го види, защото той е така... Има елемент на изненада в неговия образ. Така е, мълча. Край. На теб какво ти остави тази среща, кажи само накрая? Наистина удоволствието от свободата, усещане за свобода. Всеки един от нас има право на своя полет и може да си го намери в неговия си живот. Всъщност може да се играе с гравитацията и колко го доказва. Добре, нека да го видим. Днешната среща на Миролюба Банатова с един от летящите хора. Изключително интересна е неговата история, вижте. Колко си години? На 29. Защо си облечен така? И това е wingsuit. С него скачам от самолети и превръщаме падането в планиране. В летене? В летене. Константин Ангелов Коко е на 29. Той е един от много малкото българи, които умеят да летят с костюм. Вече е инструктор. Единственият сертифициран учител по wingsuit в България. Първия инструктор в България. В чужбина също има хора, които се занимават с този спорт българи, но в България други инструктори в момента няма. Коко скача от самолета, не от скали. И въпреки, че заниманието му изглежда екстремно, казва, че опасно е само, когато не си подготвен. В самолета кое е най-трудно за преодоляване? Когато се отвори вратата. В началото и от самолета е много страшно. Преди скока и момента на скока. След това страха минава. Няма как да се върнеш в самолета. Колко скока каза, че имаш? 525. Имам 250 скока. В скайдайвинг. Скайдайвинг е свободно да, падане. Без wingsuit и още 275 с wingsuit.
най-голямата група, в която аз съм летял, около 13-14 пилота. Той изглежда бавно. Да, всъщност той изглежда как никой не се движи. Все едно не мърдате, а то всъщност колко километра в час? Всички се движат заедно със скорост от над 150 км в час. С въздушна струя не можеш да се пребориш. Единственото, което е, можеш да я ползваш, за да се придвижваш във въздуха, да се отпуснеш върху нея и да се оставиш тя да контролира, но в момента, в които просто се съпротивляваш с нея, тогава губиш контрол. Особено в началото е много на психическо ниво, защото и страхът е доста голям и тогава искаш да се стегнеш, да се хванеш за нещо. В началото това е най-трудно. Колко най-дълго си бил във въздуха, преди да отвориш парашута? 2 минути и половина до 3 минути може да ти удължи полета уингсюта, като нормалният е около 60 секунди от същата височина. That was a nice jump, man. О, със сигурност е неестествено. Аз също имам страх от височини, като по-скоро от 11-я етаж също е по-страшно, отколкото от самолета за мен. Вече страха минава с опита. Коко от Пловдив живее в София и работи на висока позиция в IT сектора. Ти си учил в български университет, нали? Да, в технически университет в София. Аз съм компютърен инженер. В момента ръководя екип за разработване на мобилни приложения. Работата е това, което ми позволява да скачам. Летенето е много скъпо във всичките му форми. Не мога да кажа, че аз съм един средностатистически българин, за съжаление. Но не мисля, че ако отида в чужбина, ще съм по-щастлив. Аз още от дете исках да стана пилот на боен самолет. След това съм посещавал кръжоци по авиомоделизъм. Какво те спря? Тук пилотите не летят много. Като ученик ходих по състезания, по математика, по програмиране. Имал съм наистина дни, в които съм прекарал целите си дни в училище да решаваме задачи. И никой не е предполагал, че ти ще станеш летящия колко? Не, никой. Хората имаха доста високи очаквания за мен. Това напрежение ми пречеше, защото винаги съм се справил и имах доста голямо притеснение дали ще се справя на първите ми изпити. Това мисля, че съм го преодолял. Единствените очаквания, които поставям върху себе си, са моите. Провал е вариант. Истинският момент, в който човек се проваля, е когато спира да опитва. Преди бях доста по-свит, особено в така непозната среда. По-трудно се отпускам, това го боря с времето. Сега определено съм такъв по-спокоен. Точно това е парашутизма. Трябва да правиш решенията на момента, няма значение какво ще е утре. Утре може да не съществува. Психическото е по-важно. Там нещата са на живот и смърт. Ако не си направиш задачите, които си поставил, има реалната възможност да загинеш. Така че това те изкарва от ежедневието и от проблемите ти в ежедневието и те вкарва в тази ситуация, в която ти си фокусиран само единствено върху нея. Във въздуха и най-малкото движение на тялото има значение. Коко вече умее да владее полета, както малко хора. И по нищо не личи, че нещо в него е нестандартно с отрицателен знак. Константин има малформация на едната длан, която не му пречи да се справя с трудни дейности, изискващи финна моторика. Като беше дете, имало ли момент, в който си казвал, аз не съм като другите, не мога някакви неща? Единствените затруднения, които съм срещал, са изцяло механични. Благодарение на моите родители, те винаги са ме възпитавали, че трябва да съм силен и трябва да се справям. Но аз никога не съм срещал негативизъм и... Някой да ти се подигравам. Никога не съм срещал такова нещо, но не съм и оставил хората да имат причина. Много от хората загиват поради факта, че правят скокове, за които те не са достатъчно опитни или понякога не могат да наделят над тегото си, когато видят, че условията не са подходящи или те не са в подходящото психическо състояние в момента, въпреки това пак скачат. Началото за Коко е желанието да изглежда по-добре. Когато започва да си обръща внимание, то е пухаво момче, което страни от спорта и не спазва никакъв хранителен режим.
бях 87 кг, което е с 20 кг повече от момента. Тогава имах и астма, не можех да бягам дори. Спрях медикаментите, майка ми помогна да започна да спазвам някакви хранителни режими, с които нормализирах теглото си. Не става само с диета, трябва и трениране. За да поддържа добра физическа форма, Коко тренира на пилон и убива клишето, че това е работното място само на стриптизьорките. Най-голямата трудност, която съм срещал и все още срещам, е в физическите ми упражнения, тъй като не мога да хващам добре. В началото ми трябваха 3 месеца тренировки всеки ден. Правих по 100 негативни набирания. Докато стигна първото си набиране, изискваше се време и постоянство всеки ден. Го правих и сега продължавам. Истината е, че в стриптиз-клубовете дори не съм ги виждал да правят нещата по пилоните. По-скоро си е чисто чекнене. Това от другата гледна страна си е истински спорт, който... Това е трудно. Много труден спорт. Те искат сега да го вкарат и в Олимпийските игри. Това, което най-много мрази в пилоните, са болките от пилона, защото ти ползваш много от местата кожата си за захват и е доста болезнено. Определено това, което допринесе, беше треньорката с нея. Така доста си допаднахме и сме си големи приятели. Кога се почувства победител? Никога не си победител, защото когато стигна една цел, тя винаги има още след нея. Всичките си цели мечти, които съм поставил, съм постигал. Страшните неща са нещата, заради които си струва да живееш, защото когато ги преодолееш, виждаш, че можеш всичко. Да, историята на Константин Ангелов и неговия път. Другата седмица, какво? След като така влязохме по-плавно и празнично, другата седмица планирам да припомня два случая на лекарски грешки. Знаеш, за съжаление, преди едно известно време отново се заговори за смърт на родилки, за проблеми. И аз реших да се върна към два по-стари случая, за да видим докъде са стигнали, има ли съдебни дела, стигнала ли е истината до близките на починалите. Малко по-тежка тема, която обаче смятам, че си заслужава. И която, за съжаление, стои на дневен ред. Защото забравяме. Да, забравяме. Добре, благодаря ти, Мира. До следващата седмица.